Здравейте! Както вече може би сте чули, скоро в България всички цени на продуктите ще трябва да бъдат показвани в лева и евро. Смята се, че задължителното двойно показване на цените ще влезе в сила в началото на август 2025, а през януари 2026 цените вече ще трябва да бъдат показвани първо в евро, а след това в лева. Търговците ще приемат плащания и в двете валути, но ще връщат ресто в евро. Предполага се, че това ще продължи до края на 2026, но също така съществува възможност всичко това да приключи много по-бързо. Аз правя това видео, за да ви покажа едно готово решение, с което да покриете всички изисквания. Това е плагин, който визуализира цените в лева и в евро във вашия сайт. Уточнявам, че това решение е за WooCommerce магазини, така че нека ви покажа как нагледно работи то. Така, тук, както виждате, имаме една инсталация на WordPress с WooCommerce. Качени имаме няколко продукта и техните цени в лева. Така изглежда самия сайт, цените са в лева в момента и нека инсталираме разширението. Отиваме в разширения, горе отиваме на Add Plugin или добави плагин, качване на разширение. От тук избираме файла, който трябва да инсталираме, той е zip файл, инсталираме го и единственото нещо, което трябва да направим е да го активираме. Не е нужно да правите абсолютно нищо, защото плагина работи максимално автоматизирано, така че, както виждате, цените вече ги имаме в лева и в евро. Когато добавим продукти в количка, тук всички цени също са в лева. В мига, в който апдейтваме някои от бройките на самите продукти, те се отразяват автоматично, прекалкулира се всичко автоматично. При избора на доставка също всичко се прекалкулира. Това е новият блок едитор на WordPress, който е за WooCommerce. Така изглежда новата количка, но много от вас най-вероятно ще ползват старата количка на WordPress, която изглежда по този начин, където когато апдейтваме бройката, тя също се отразява. Разбира се, тук начин на работа е малко по-различен от предходния, но абсолютно всичко е отразено правилно в лева и в евро. Това, което ще се случи януари 2026 е, че сме длъжни да показваме цените първо в евро, а после в лева, т.е. обратното на това, което виждаме в момента, като това плагина го прави автоматично. Нека да видим сега как би изглеждало на 1 януари 2026. Така ще изглеждат нещата януари 2026, като съответно всички цени в списъка с продукти ще бъдат визуализирани по същия начин, първо в евро, после в лева, включително в количката. Всичко ще бъде отразено първо в евро, после в лева. Това, което трябва да направите всъщност е чак накрая, когато трябва да премахнем лева от нашия сайт. Това също се случва изключително лесно. Това, което трябва да направим е да отидем в WooCommerce, в настройки. В тези настройки трябва да намерим полето, което е за валути и тук да изберем евро. В мига, в който запазиме валутата на нашия сайт от лева в евро, всичко в сайта се преконвертира от лева в евро, показва се само цената в евро и най-хубавото е, че когато отидете в продукти, всички продукти вече са прекалкулирани, запазени с новите им цени в евро. Всичко е автоматично прекалкулирано. След като смениме валутата на нашия сайт, може да отидем преспокойно в разширения, да изключиме плагина или да го изтриеме също така.
Това по никакъв начин няма да повлияе повече на стойностите в сайта. Цените си остават в евро, както е по курса на БНБ. Както виждате, няма излишни настройки, просто инсталирате плагина, активирате го и сте готови. Ако шаблонът, който използвате, е направен както трябва, не би следвало да имате някакви проблеми. Въпреки това, ако изпитвате трудности или ви трябва съдействие с инсталацията или персонализацията, не се колебайте да се свържете с мен. С удоволствие съм на среща да ви помогна. Разбира се, понякога се случва това, че цените стават много големи, заемат много място, трябва да се попроменят някакви много дребни неща, което е изключително лесно за поправяне. Линк към страницата на плагина ще намерите в описанието на това видео. Там са посочени телефон и имейл за връзка с мен. Благодаря ви, че гледахте и успех с продажбите!